нещо да пречи сега, да видим това центриране. Удар сега от дистанция на Дания Бол, топката преминава в дясно от вратата на корнера. Сега центриране в наказателното поле. Избита топката, след това страхотно изпълнение. Владислав Стоянов успява да избие топката. Продължава атаката. Кините стигна се до това центриране, избита топка и изстрел от движение. Пространство пред него продължава той с атаката и ударът добро разстояние. Александров връща към Кайсара. Той центрира в наказателното поле. Удар с глава от абсолютно чиста позиция на Марселино. И от много чиста позиция Марселино стреля с глава, но право в обстъган. Играчи сега тук топката е в наказателното поле на домакините. Удар от дистанция на Ешпиньо. Много продължава атаката на Лудогорец. Кишада центрира в наказателното поле. Марселини от тук нямаше никакъв за Сара. Положение на Сара. Много точно решение на Тъчев бит. Ешпиньо. Хубаво изпълнение. Топката среща на пречната града. Ако тя бе във вратата. Страхотно изпълнение на Ешпиньо. На Лудогорец в крайна сметка подаване. Центриране сега. Там остана под топката Жуниор Кайсара. Море там Георги Божилов имаше възможност. Сега Стенио. Видяхме, че има добър удар. Той е един от... Сериозно пространство пред себе си. Какво ще направи Кайсара? Подаване в наказателното поле. Удар от движение на Марселино и спасяване на Китанов. Който търси в предни позиции. Иван Коконов няма за Сара. Дали ще може да спре Коконов? Внимание, тук възможност. Връща назад Иван Коконов. Дания Пао. Дания Пао е пред наказателното поле. Срещу него е Котев. Много техничен удар на Дания Пао. Опита изненадата в тази ситуация Пао. Но, страхотна техника на Божилов, удар на Божилов, доста изненадваш за Владислав Стоянов. Поражението с 1 на 0 от Хасково в първата среща. Божилов сега центрира, малко не достигна. Иван Василев сега възможност за Лудогорец, Безек е това, удар на Безек и топката не влиза във вратата. Пя да се измъкне, никаква засада при подаването към Безек, опита да обърне в другия гол топката, която обаче минава в страни от вратата. И дали пък тук Лудогорец не пропусна своя последен шанс да си тръгне за Разград с печелването на 3 точки.